Mindbreaker и тук до мен е Бърнли. Да, извиняй, че те прекъснах. И това е моята кандидатура за Sunnycraft. И стига ли? Какво тук направо? Нищо. Го раздаде на стрелбище. Значи, това направил съм тази къщичка за Sunnycraft. Къща, и там съм почнал някаква друга. Само съм почнал. Не се знае дали ще я довърша. И сега да ви я покажа първото отвънка. Извините. Стига ли е? Ама те оцелих. Така, Добре, спри са. аз в смисъл кандидатурата е само за него. Аз вече съм Sunnycraft. Мен няма броите. Да. TikTok. Значи сега тук това е гаражчето. Ще започна от него. Защото има много входовете и значи тук влизате, ако е затворено. Не можа да го направя затворен, пък и тъй по-ма радва. Тук има бутони за сота. Сигурността на първо място. Да, тук има още един вход за къщата вече. И няма влизам тук да ви покажа. Екзекутирай я. Тук има два входа. Този е главния. Да, тук тъй като влизате, има рафчета за обувките. Тук сядате, събувате се, слагате си обувките там. И вече тук е кухнята, барповата, тук има масичка, трапеза. Там има душник ли там, какво се казва, не знам, те парата да смучи. Да смучи. И тук имаме телевизор. LED телевизор. Тук има... Ти вече с телевизор ли ще ме плашиш, бе? Той е тъпо човек. И тук има масичка за кафенци, както и диван. Тук вече има библиотека. Ган ли? Абе, мокни, бе. И си някой ма безпокои тук на този скайп. Тук може да се стигнат всички книги, не са безпокойте. И тук вече има още един изход, там има още един. Абе, изходи цялото. И входове. Най-много да се изгуби човек. Най-много, ама няма да се изгуби. Значи тук... Да, добре. Тук, значи имаме Windows изглед и Windows Human. Така някакъв поп или който човек, не знам. Опса. Тук бюро някакво с лаптопчета, тук някой ако дойде на гости за пари ще говорим, нали? И спи кафенцето тук. И това вече е 3D. Къде е? 3D LED телевизор, брат. И тук те има тонклони навсякъде за супер озвучаването. Стерео. Ма как? Тук вече детския кът, тук си има телевизор, читам книги. Че да. Покажи аквариума, бе. А показала го, бе. И тук има диван, такова масичка, да, на терасата. Само трябва внимание да не паднете. И да не се изпуснете чашата долу. Аз тук има кресло тук. Тук има още една тераса. Да. И тук е вече изпълнята. Къде ми отидоха? Това. Нощните лампи. Аз изпълних, че сложих, пък сега няма. Ай. Тук има... Добре. Тук е Windows Junior. Има Windows Junior. Къде е? Ела тук го виж този Junior, бе. Да. И тук има рафчета с книги. Книги с рафчета. И тук е вече и барбекюто. И тук е човека, мъжа в къщата.
хем да яде, хем да печетка. И те. Сам да сетна ден. Това беше общо взето. А, не. Забравих да ви покажа. И... Ама ако мина и запушен, дядо Коля да не влиза. Че той там стои, той е толкова дебил, че запушен. Мани. Ако ме слушаш, дядо Коля, да върви на фитнес. Чули? Ма не е прекалено, че пак мускулите да не ти пречат. Но то ти трябва малко мускули. Че да държи подаръците. Тук басейн, че има... Ще направя на дължина да ви покажа. Гмул. Айде. Тук Сочи не изгорима. Ай. Връщам сега да ви покажа джакузинцо. Не бе, спреса е. И тук има джакузи, топ чай. Ете. Ще проверя дали топлам водата. О, не. Натисна грешния бутон. Ще проверя дали топла водата. Ох! Базикам се. И тук има някакво натурално водопадче. Тук те да се скача. Що? Виж кой го яко. Да, тук дето се скача. Направих някакво такова. 520. И тук направих такова малко паркче. Ето. Децата да се играят. Ма как? Да си плуват, ето където е вътре. Да си плуват? Да се удавят. Дано. Ма надали. И ти да. приготви ли там? И ще направя още къщи тук. Ще правя улички. Искам да го направя нещо като градче. Скоро време. Тъй. Да го приемат. И да ме приемат. Да играем. На дичка. Както и на тебе са ти стискали. Да. На децата. Добре, благодаря, че ме гледахте. Това беше от мен. И чао. От мене. Ай, чао. Чао от тебе и от мене. Чао, хора. Чао.